политическите разговори в нашото студио. Сега при мен е Цвета Рангелова. Добър ден, добре дошли. Благодаря, добър ден на вас и на вашите зрители. Представител на политическа партия Възраждане, в днешното издание на предаването. А за кои гласове ще се борите? След ще се месец? боря за гласовете на първи многомандатен избирателен район Благоевградски, да. откъдето бях и депутат в 48-то народно събрание. Имате ли вече изработена стратегия, план, как ще мотивирате хората и този път да гласуват за вас? Нашата стратегия не се е променяла във времето. Да. Тя винаги е една и съща да сме близо до хората, да те ни задават дневния ред, по който ние да работим. Такава ще бъде и сега. Какво смятате, че възраждане дава? Не, по-различно от всички от тези, кои, които в момента слушаме, гледаме. Възражна е единствената българска партия, която говори с гласа и с думите на всички българи. Възражна е единствената партия, която не се притеснява да отстоява български интерес. И мисля, че го доказахме в 47-48-то Народно събрание. Всеки, да. който е следил работата на депутатите на възраждане, сам се е убедил в това, че действително правихме това, което говорихме, че ще свършим. Сигурно ли е, че ще има правителство след 2 април? Не бих могла да прогнозирам. Това е въпросът, който и на мен ми се задава ежедневно. Такива са заявките, които чета в медиите. Времето ще покаже. Вероятно, ще се опита. Ще се опитат евроатлантическите партии да направят някакво правителство, поне до местните избори. Така мисля. А, добре, ето, вие вече според едно проучване сте на трето място в класацията. Значи сте на почетната стълбичка вече. Знаете ли, винаги преди всички избори, особено парламентарни, платените социологически агенции. Да. А... Смятам, че целенасочено заблуждават а, хората, прогнозирайки резултати, които в последствие се оказват очевидно неверни. Обичайно а, дълго време ни даваха много ниски проценти, показа се, че ние взимаме много по-високи проценти, в последствие започнаха да завишават процентите ни, след което по неясни за нас причини, не се получава, така че апелирам хората да не разчитат на социологическите проучвания, защото в интерес на истината не знам за вас, но аз не познавам нито един човек, който да участва в такова социологическо проучване, което ме кара да се съмнявам аз в това Аз, никога не съм участвал. Аз също да. никога не съм участвал в подобно социологическо проучване. Не знам а, дали от. 49-тото Народно събрание ще се получи нещо по-добро от това, което гледахме до сега. Но не ви ли се струва, че може би ще бъдат прави и тези, които говорят, че наистина трябва вече да коментираме 50-то Народно събрание? Влезли сме в една такава политическа спирала, mm -hmm. но това в голяма степен се дължи на ниската избирателна активност на първо място и на второ mm -hmm. място поради. Липсата на истински диалог между партиите в парламента, защото mm -hmm. а, ние, например, сме, бяхме склонни да водим преговори с, с всички политически партии които обаче а, биха приели да защитават на първо място националния интерес. Оказа се, че такива партии в 48-то народно събрание нямаше, което беше причина възраждане да не влезе в коалиция с нито една от останалите партии. Mm -hmm. Ние сме поели конкретни ангажименти към нашите избиратели, няма да отстъпим от тях. Няма смисъл да ви задавам въпроса за коалиции, защото вие няма да се коалирате предизборно с никой. Тук изборно няма да се коалираме. След изборно, пак ви казвам, единствените компромиси, които можем да направим, те са в името да. на и само за защита на българския национален интерес. Доколкото такива заявки останалите политически партии не правят, очевидно с нас няма да се случи. А не би ли трябвало да се направи едно така предизборно споразумение по важните въпроси с всички партии и да няма никакво значение при кого ще отиде мандата? Принципно знам, че българите не ги интересува при кога ще отида мандата. Те искат да имат един спокоен и сигурен живот, както и аз и вие искаме също. Да, но същото... толкова години. Толкова години. Видяхме, че и предварителните предизборни коалиции не водят до нищо добро. Спомняте си 47-то 47 Народно събрание и правителството, което се излучи на четворната коалиция. Това е причината. Когато не е водещ българския интерес, а всякакви други а, частни интереси, те обичайно не съществуват дълго във времето. Е, появиха се и така наречените добри сили. Аз не знам кой е лепи тези етикети, <laughs> кои са добрите и кои са лошите сили. си сили. С изненада научавам, че добрите са тези, които аз съм виждала, че не защитават националния интерес. Уху. Добре, а според вас дали ще се появи така чакания спасител от някъде? Ето НДСВ че... се завръщат в изборната битка. Мисля, че това сме го гледали много пъти. Този филм, както се казва, е стар и сме го гледали. Нищо ново. Спасителите обичайно обещават на избирателите си неизпълними неща. Искам българите да започнат да мислят, да гласуват за хора, с чиято програма са запознати, за партии, с чиято програма са запознати, защото се гласува последните години за спасители, за меси, за. Завършили чуждестранни престижни университети, но все пак тези хора не предложиха никаква програма и а, безспорно резултата. Е Знаете с... ли защо, това е мое мнение, се получава така? Защото а, почти никой не е спечелил доверието на избирателите. Доверие се печели с програма и с да. ясни позиции <към> и с действия. Пак казвам, а, ние наистина сме единствената партия, която прави това, което и говори. Uh -huh. Тоест, а, изпълняваме програмата си с а, средствата и лостовете, които ни предоставят, а, възможностите, които имаме, участвайки в Народното събрание за сега. Не ви ли се струва, че имаме и така липса или дефицит на политически лидери? Нямаме дефицит, имаме политически лидери, но те са младсинство. Например, лидера на партия Възраждане е, е безспорен лидер. Знам, че така ще кажете, но не, по принцип и говоря... казвам глага... го, защото а, да. застава зад а, това, което стои като наша програма. Да видим какво ще стане сега след а, тези избори, но да чуем някои моменти от вашата лична програма. Програмата на Възраждане се задава от а, дневния ред на. Аз говоря и за вас като представител на Благоеврат. Трябва да. сте да нещо по-различно. Хората там имат проблеми, които може Всяк, би не на всякъде са. Всяка област има своите, да. разбира се, местни проблеми. А, като депутат от 48-то Народно събрание съм работила по местните проблеми. Един от който беше а, паднал мост а, на село Покровник. А, това е ключово село, което свързва 6 околни села с града. В тези села живеят много млади хора, които ежедневно по два пъти на ден пътуват до Благоевград по заобиколни пътища поради липсата на този мост, който падна след едни поройни дъждове. Имаше момент, в който държавата абдикира от този проблем. Под различни, как да кажа, процедурни хватки се забави изграждането на новия мост. Направихме питания, имах разговор с министра на регионалното развитие и благоустройство. Разбира се, не смятам, че заради това е стартирала процедурата, но мисля, че заедно с гражданите на Благоевград успяхме да постигнем и този резултат. Ами аз сега ще ви кажа една новина. Тя от последните един-два часа Централната избирателна комисия не е обжалвала решението си пред Административния съд за броенето на бюлетините. Този път има обрат в гласуването. Осем са били за това да не се обжалва и 6 са били за това да се обжалва това решение. Как се обърнаха така нещата толкова бързо? Аз лично не мога да разбера. Хубавото е, че не са обжавали. Намерили да. са разум в решението на Софийски административен съд. Странното е, че само преди няколко дни те сами взеха обратното решение. Важното е, че са напипали верния път. Съдебните решения все пак не се коментират. Те са а, така... Така е, да. Но да поговорим малко за политическа партия Възраждане, която според всички изследвания, хайде, да не обичате думата социология, вече е на трето място. Ние се борим за първото място. Ние се отиваме на тези Но избори за Но вие ставате за да ви един за обиколим фактор, ако дори и на трето място. Това а, би било чудесно, защото това ще увеличи шансовете за по-голямо представителство на българския народ в парламента. Тъй като той се представлява в парламента единствено от партия Възраждане. Така че... Е, не само това вие, сега извинявайте, има и други български. представители, други партии, ако видите ключовите решения, които се взеха, които касаят както вътрешната, така и външната политика на страната, ще видите коя партия била единствения коректив за това. И това беше само партия Възраждане. Добре, партия Възраждане сега инициира и един референдум за запазване на българския лев. Мислите да. ли, че той ще успее? Как върви събирането на подписи? защото след това има други процедури в парламента и така нататък. Точно така. Събирането на подписи върви чудесно и М -м. върви така, защото всички наши членове са всеки ден на терен, а, събират подписи, подкрепени сме от изключително много доброволци, а, които не са членове, не са и симпатизанти на възраждане, но осъзнават важността на поставения въпрос и опасностите, които крие а, ускореното ни а, приемане на да. еврото. Така че подписите ще ги съберем. Прав сте, след това предстоят други процедури, които за да може чисто да завърши, парламентарни, чисто да. парламентарни, чисто процедурни, за да може да се случи този референдум. И разбира се, немалка е тежест се пада и на българите, които след това mm -hmm. трябва да излязат и да гласуват. А, все пак, много от вашите избиратели ще ви задават и въпроси, свързани с войната в Украина. Те ни задават. Ние сме всеки ден на улицата по край подписката за референдума, и повярвайте ми, разговаряме а... на всякакви теми с какво, тях. Какво, какво казват хората? Не са съгласни с това, което се взима като решение, с това, което се взе като решение от а, Народното събрание, и това имах предвид, когато ви казах, че единствената партия, която защитава българския интерес сме ние, защото само ние гласувахме против взетите решения да се изпраща военна помощ за Украина, тъй като смятаме, че по този начин се въвличаме в един ненужен военен конфликт. Така е, даже э, днес пред Дойче Веле Стефан Тафров, знаете го, е казал, че рософилите в България вече се чувствали неудобно. Така ли е? Не мога да знам. Ние не сме рософили в никой случай. Ние сме българофили на първо място. Да. А, така че единственото ни, единственият ни мотив да сме против това решение беше именно защото се вличаме в един ненужен за нас, без да сме пряко засегнати, без да сме страна в този военен конфликт. Винаги съм смятала, че всяка държава има своето място в този конфликт, единствено на посредник, който да цели постигане на мир. Никакъв друг. Според вас тази година и на тези избори, поредните пети за две години, да. ще има ли продажба на гласове повече? Това според мен сякаш никога не е спирало. Uh -huh. а, колко обаче скъпо ни излиза това продаване на глас срещу 50 или 100 лева? Всички трябва да си зададем този въпрос, защото продажбата на гласове е двупосочен акт. Търговеца продава на някой, който е съгласен да си продаде uh -huh. гласа. Така че всички, които участват в това действие, са еднакво виновни. И от търговеца, и този, който си продава гласа. Няколко думи за беженската криза. А... Защото днес стана ясно, че превозвачите са получавали инструкции да се блъскат в полицейски автомобили, да не се подчиняват. Беженската криза сте първа ще усещаме, защото не. границата ни е изключително отслабена, а чисто физически не е обезпечена. Вие знаете, макар безумните средства, които се изразходиха по времето на управлението на Герб и по-точно да. тройната коалиция за изграждането на тази граница, всъщност тя е един разграден двор. И това е ясно от години харчат се изключително много средства. Над 200 000 лева бяха похарчени за миналата година, само за едно 6 месече, за един ремонт на тази граница. Отделно от това, смятам, че докато тази граница не започне да се охранява от нашите военнослужащи, положението ще е такова. Те обаче не са достатъчни. Няма човешки ресурс, който да бъде изпратен на границата за да охранява. На ден минават по над 200 мигранти. Имаме такава информация. Да, ние преди малко говорихме по тази тема, защото тя наистина е една от най-важните. Важна е, да. Вие виждате и какво се случва по пътищата. Защото президент, аз задират. не случайно ви казах това, днес той заяви, че в България е действала мощна беженска организация, мрежа направо в страната. За да го заяви това президента, тук е мястото и на разследващите органи да си свършат работата, да. но се пренебрегнаха изменения и в редица закони, които, част от които и ние инициирахме, в посока увеличаване на наказанията и нещо по-съществено, защото наказ... увеличените наказания не са преустановили какъвто и да било вид престъпност но ние предлагахме изменения в наказателния кодекс в тази част, касаеща тези престъпления за трафик на хора, да бъдат отнемани превозните средства, ако са собственост на съответния водач, ако не са негова собственост, да бъдат спирани за определено Този време. Този законопрект мина на първо четене. Да, на първо четене, но не видя бял свят. А дали ще продължите и в следващия парламент да настоявате той да бъде разгледан. Доколкото това е злободневна тема, която не смятам, че ще очуми. Аз си скоро. казах днес какво да, стане? Да, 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 ние ще отстояваме абсолютно всичките си предложения, които така или иначе поради краткия парламентарен живот не видяха бял свят. Това да, е така, защото аз това, което прочетох днес от шефката на гранична полиция, направо се очудих как може да получават инструкции, да се удрят полицейски автомобили, да се управляват от непълнолетни хора без Не свидетелства. Немалко полицейски да. служители, изпълнявайки дълга си, намериха и смъртта си. Знаете? Да. Какво ще правим? Трябва да се а, намеси държавата. Има лостове, с които това може да се случи. Какво ще правите обаче с цените на стоките за първа необходимост. Да, това е голям проблем. Всички ние и ние с вас като потребители на тия стоки ежедневно го усещаме. Mm -hmm. Действително, цените са спекулативно завишени, особено на определени продукти. Това, mm -hmm. което ние предлагахме още в 47-то Народно събрание, беше да се а, приемат нулеви ДДС ставки за поне за стоките от mm -hmm. малката потребителска кошница, което малко или много щеше да облегчи огромна част от населението, тъй като аз виждам, особено в райони като Благоевград, не в София, хората са силно финансово притеснени и действително пазаруват основно и предимно стоки от първа необходимост. Така е, но ето а, има и нещо друго. А, сега току що видях, че има ново земетресение в Република Турция. А, не би ли трябвало следващия парламент да разработи Една програма, която да включва необходимите сили за реагиране при бедствия и аварии, не само сили, но и средства. Това, Това не трябва ли е... да бъде едно от първите ви задължения да. като народни представители? Това е интересен въпрос, по който и ние сме мислили, защото никой не е застрахован от такива стихийни, природни бедствия mm -hmm. и явления. И а, ние смятам, че въобще не сме подготвени за подобен род да пази Господ, както се казва. Защото вие м си спомняте за от 80-те години в Стражица. Скоро попаднах на един репортаж а, от този район. Все още има хора, които продължават там да живеят на фургони от 80-те години. Аз бях да. ученичка и си спомням, че събирахме а, в училище средства за хората там да бъдат а, подпомогнати. Знам какво се случи, но държавата отсъства. Няма Не може 40 години хората да живеят в фургони. И то за това не се и говори вече. Ами то не се говори, но това не означава, че когато не говорим или си заровим главата в пясъка, един проблем не съществува. Просто се правим, че не го виждаме, но той съществува. Добре, и какво да ви пожелая? Да си пожелаем здраве. Това е най-важното. И да не губим реалната представа за случващото се около нас. Да бъдем адекватни на събитията и да бъдем българи. И да поемате обещания, които ще реализирате в следващия парламент, за да ви вярват хората. Да, така е. Благодаря ви. И аз благодаря. За днешното гостуване. Време за реклама.